А сега, уважаеми зрители, с какво разполагам аз с личната кореспонденция на Луна? Един колега, който благоразумите да ходи до туалетна без своите вещи. И какво четем в GSM? Значи Луна предлага напълно безплатно, отказвайки да си заплати хонорар за пиар, да й бъдат публикувани статии във всички възможни вестници. Тя Луна нямала проблем, нали, да пишат хубави работи за нея, що да си плащала, обаче, нали, все пак ако може. И тук е изпратила, значи, понеже няма да плаща, направила услуга лично да си напиша статията за себе си, за да не отруждава, нали, колегите от медиите. И сега аз обаче искам да ги изпреваря, преди те да са отпечатали, защото за всички медии това ще гръмне утре. И аз искам преди тях аз да го кажа първо, да го прочета, да бъде при мен. Невероятната статия за Луна, ще ви я прочета. С лека редакторска намеса от към пунктуационно-граматическа, така да се каже, гледна точка. Четем и изтръпваме. Звездите пазаруват от един бутик, но това е в Австралия. Значи, между бутик и но, колеги, да сложите, ако обичате, запетайка, защото Луна от притеснение е пропуснала. И не е в Австралия, в Австралия. Лунче, знаеме, че си от турски происход, но да знаеш, че в български език, когато думата не започва с В или Ф, е В, а В е в другите случаи. Продължаваме. Феноменът и бъдещ. Екрана изгъства. Просто се разтреперахме с тук всички. Къде отиде статията? Пардон. Чакайте, че се закупи. Да направим голямо. Така. Феноменът и бъдещ президент на България Луна. Така. Значи, нито бъдещ, нито президент е с главна буква. България Луна може. Прекарва голяма част от времето си там. Тук трябва да има запетайка, ама няма. А звездата на сръбската музика, където нито звездата, нито сръбската, нито музика е с главна буква, често радва своите сънародници пак там. Значи, тук там. Искам да ти дам тук там. Много ме е срам, Лунче. Ни тук, ни там, ама ако обичаш по един път в изречение, нали? Тук там, 65-та, като беше третия шлон в чалгата. Така, съвпадението никак не е случайно. Но както запознати твърдят, вероятно двете звезди си и гостуват. Гостуват двете звезди отново е с главна буква. Значи сега ние не разбираме тук това звезди, дали е звезди от Рахат, дали звезди е новото творческо псевдонимче на Луна, или Луна, звезда, Слънце, планета Пайнер, 14 години. Просто не разбираме, що е с главна буква тая дума, но така. Да им пожелаем софийски диалект, да им пожелаем дълго разбирателство. Запетайка тук трябва да има, а не типично българско съперничество, което преобладава сред елита ни тук, там. Ама тая дума много е обичала на тук. Тук, там. Браво, Луна! Тук започва кулминацията на статията започва. Браво, Луна! Това сама си го е написала. Само искам всички отново да разберат. Луна сама си е написала статия за себе си, която съдържа следният абзац. Браво, Луна! Ти си велика и Цеца те копира и взаимства от теб. Ти си нашата велика, запетайка пропусната, българска гордост. Велика и гордост без главни букви се пишат. Очакваме с нетърпение президентските избори, за да те подкрепиме и гласуваме за теб, Луна. Подкрепиме и гласуваме. Отново не трябва да е с главни букви. И сега накрая. Луна президент. Луна президент. Това е, дами и господа, статията, която утре на 24 часа, 38 часа, 168 часа, труд, мруд, на всичко ще е на първа страница тази статия, обаче вие още днес я прочетохте. Преглед напечатат, още не напечатания печат, ние го прегледахме и прочетохме лично от Луна написана статия, а другата е творба, дали да я прочетеме сега и нея. Няма да видим. Той има, извинете, ма тя статията имала и снимка. Чакайте, моля ви се. Ето я Луна, звезда, планета Пайнер. Ето и Цец, които пазаруват тук там в Австралия. Са и двете напазарували от един бутик. Така, следваща статия. Ето, вижте сега как почва с глобално. Инфо!
Това отново е статия, която Луна е подготвила собственоръчно за нашите български медии, за да им спести труда да пишат сами. Но написала вместо тях. Не знам кой ще разпише под това, но мислете му. Напълно забравеният журналист, както се твърди в неговите среди, Коритаров, се отри от 4 в Луна за късмет, за да я впечатли и целувайки ръка и без нито една запетайка тук и надявайки се, може би да впечатли и да бъде забелязан от звездата, казах ви, че това е псевдоним, за да изкара някой лев, но уви. Значи невероятно изречение без нито една запетайка. Коритаров, който се отри в Луна за късмет, за да я впечатли, целувайки ръка, надявайки се, може би да впечатли и да бъде забелязан